Да, и тук няма и любимата, но има кучето. Да. Опа! Мис Робин от Мами Грейси Шоп, приятелката. Намерихме ви нещо. Пики Пай, дето върви. Върви! Върви! Ими Пинки Пай! Окей, είχατε πάμε να δούμε κάτι άλλο επειδή... Ναι. Айде да тръгваме тук сега да отидем оттатъка. Боже! Защо са изхвалили това нещо много надолу и се вижда нещо почти? Моля ви се! Виж лица... Виж им лицата! Виж им лицата, Вивиан! Вивиан, виж им лицата! Вивиан, ела тук, ела да видиш тук лицата им. Виж колко лицата им, косите им, всичко е същото, само че е в различен цвят. Искаш ли, значи, за Коледа искаш ли? Да или не? Не. Добре. Мерида! Мерида. Какво видя? О, новите барбита. На. И виж, има много шапко, Джумбо. Видяхме Рудолф. Да, видяхме Рудолф, дори да снимахме. Отидете в сайта ни на Инстаграм, Monster High Bigger Fan. Аз не сме го сложили, ама когато влезете, сте го видите, когато и да е. Утре, в други ден, по-други ден. Ние като сега си тръгнем и като добавим, опа, видеото. Ей, сега ще ти го покажа. Мадалайн, тези, a.k.a. европейски момичета. Виж. Пърди. Добре, ето е и Бел. Да. И Синдерела. Да. Окей, отиваме сега на касата, защото там видяхме някои неща, искаме да ви ги покажем. Добре, айде. Чакайте ни! Здравейте! Добре, спри. Добре, да тръгваме ли да търсиме за... Знаеш какво? Пепелник. Това не е пепелник. Това е пепелник. Да. Не ми се прави на овцата, но ние овци... защото нали има Goat Remix. Нали значи, че в YouTube има Goat Remix, дето музики правят и така. И изведнъж от музиката, когато има голям тон, почва така някакви кози сладят и та почва така... Както и да е, тук има хора, да не ги дразним, затова айде да отидем от другата страна. Ете. Имаме динер сет, както виждате тук. Нещо неинтересно. Поли Покет тук са ги преместили, както виждам. Ето ги Поли Покет с тия малките. Най-ужасното нещо за Поли Покет е, че те само донесоха тия неща и няма нищо друго на Поли Покет. Кукли или такива. А в Джамбо има кукли също на Поли Покет. Вивиан, мислиш ли, че Поли Покет продължават да ги правят? Не. Да ги създават? Аз днеска в една игра джилаш инсталирах си една игра. Каква игра? На Pet Shop? Не, на Браджилаш. Аз няма... там на компютъра. Да, инсталирах си. Хареса ли ти? Да, цял ден играя. И дека познава с Мегана Брумстикс? Да. Друга, където ми се падне. Не с Блек Куша. Това мисля, че говориш за Фиона. За Фиона. Русалката. Русалката на Брадзилас. Сериозно ли не я познаваш? Както и да е. Тук махнаха се, затова можем да отидем тук, да ги... Колко пари е? Я виж. Вече това не става. Може би ще кажеш на мама да ми даде сега 2 евро да си купа. Не знаем. Още. Ходя съм Pet Shops. Не знам. Това не го искам обаче, защото те. Пак, хубаво е, ама те. Виж. Това не ми е интересно обаче чак толкова. Щеше да бъде интересно, ако можеш да извадиш животинчето оттам. Можеш ли да го извадиш? Не.
Не можеш да важа животинчето къде, там. няма ли Не, тук? да, може, ето тук го показва. Бакале, колко Ще питам баща ми, 8 евро е. Не, Ако може пък ще кажа за някой приятел в Коледа да ми го подари. Или аз да си Ей, падна къпкейка. Това е само 3 евро. Сладко? Сладичка. Бамби. Набула. Това не е Бамби даже. Нандула. Понита. Ето я и Пинки Пай. Да. Твоята любима. Ето тук имаме и къп. Ей тези. Дарлин! Това е Минка. Може нещо как и беше името на истинските. Ние я викаме Дарлин, защото нали Вивиан, нейните любими ютуберс кои са? Да, скори са. И те правят сега, до Коледа правят и такива видеа сега. И сложиха и правят малки Pet Shops видеа такива. И това, и тази маймунка се казва Дарлин и вътре Габриела и прави гласа. Затова, да, и затова харесвам маймунката. Ама не е любимия характер сега, разбрах. Разбрахме, че кучето и това тук ти харесва, нали? Или кое ти... Или... Не са всички, защото това е за градина, а това е за джунгла. Има разлика. На мен то има... Ето ме любимата. Ей, това тук? Да. Има я на много цветове, а тази за градина. Да, тя е за градината, ето. Чакай, може ли до момент да видя? Да покажете любимата от тези. Ако бих избрала, ще да бъде Бамби. Ето ги тия. Ето ти от твоето ти любимче. Или това беше, някой от тия двете беше. Това? Друго ли? Това? Да. Добре. Отиваме да погледаме за куклите. Защото ние сега направихме много време от тук да седиме. Имаме европейското момиче тук да стоим. Мини! А това е старо, мисля, че. Тези двете са стари. Това за чай. Виж. О, боже! Заплаш Мини и Дейзи. Вивиан, това невъзможно е. Отивам Monster High? Да, Monster High. Имаме си Франки. Оперета. Вивия, може да търсиш мене? Драколора. Аби. Музикален фестивал Аби. Много я искаш, нали? Защо ги буташ? Спектра. Аби. Не ги бутай! Оперета. Лагуна. Защо ни пада? Лагуна. Не бе, търси! Лагуна. Има много лагуни тук. Лагуна, Спектра, Лагуна. Франки! Русал. Аби с своите неща тук. Аби. Рошел. Опа! Хаулин. Лагуна и Спектра. Добре. Ето я Урсула от The Scoris, така я наричат, ама тя е Зои Тренд. Von Schweden! Go му прави гласа. Von Schweden. Вивиан. Von Schweden. Go прави гласа му. Не, това е момчето. Да, момчето мисля, че ти е любимия. Или беше Тайлър големия? Не, Тайлър твоето. И та не ти любимата на мен Габриела и Кол? Да. Малко трудно името му. Да, защото те Кол сега, това обикновено да се го чува друг начин, ама как ти де? Има и друг начин. Ето е любимата ти. Да. Искам той да... Това е за Донат. Затова е за Донат. Донат версия. Това колко пари? Кое? Това тук? Това е 12 евро. Не, той. 2 евро. Искам го. Те си го взема. Те ми кажеш кое е по-добре. Я ги пипни добре. Чакай, кой има? Има ли твоята любима вътре? Погледни тук. Отейте я тук. Това ми е любимата. Не знаеш тук от другата страна тази тук пише къде, ако я има. Какво намерихме? Значи намерихме такова за топлият и шоколад.
Избираш си така, има ментов вкус, оранжев вкус, нормален шоколадов вкус. А това е нормален, това е мляково такова, това е ванилия и това е карамелово. Не, тези двете са хубави. Да. Защото това е нормален шоколад. Jelly beans. Jelly beans, да. Ио, има тук кола лате. Кола. Не, това е кола лате. И кола. Това да не е Jelly Belly, като ние на Jelly Belly, дето има лоши хол. Не знам. Айде да отидем и да видим по-нататък. Значи ето я Аврора през цялото време де беше. И ето къде беше и Снежанка. Какво сладко е! Вон Швиден! Това, оригиналният характер. О, виж го това малкото. И да. Благодаря, че бяхте с нас. Отидете в Instagram страницата ни, Google+, Twitter и ще видим другия път. Ай, чао! Ай, чао, ай, чао.